А сега ще попием... Оформи от Сирия да ми донесеш. Стига твоите мъдрости. Сега ще попием ни други мъдрости от интелектуалния елит на нацията. Пак ли аз, бе? Не мога всичко, бе, Марина. Разбери, не мога всичко в този живот. Няма да викате. Хем водя, хем купувам села, хем раздавам мъдрост. Честно говоря, попивам тая мъдрост. Спускаме се в интелектуален маратон с новата мис Плеймейт Жанета Осипова. И в момента завършвам висшето си образование. А то е? Педагогика. Последно на кой изпит си се явявала? На възрастова психология. А така! Кой е възрастова психология, Жани? Не те разбрах. Ще се поставя с детската психология в възрастовата психология. Разбира се, става въпрос за психиката на един възрастен индивид. Нищо не разбрах. Не знам на какви лекции е ходила Жанчето, но ако беше потърсила в интернет, щеше да разбере, че възрастовата психология не е точно... психиката на един възрастен индивид. Даже нашите сценаристи, които доскоро компютър не знаеха как да пуснат, откриха, че... Възрастовата психология изследва различните периоди в психичното развитие на човека. Пак казвам, даже нашите сценаристи го разбраха. По-късно същия ден, Жанчето гостува на Слави и драстично промени версията. Ти какво учиш? Учиш ли нещо? Уча, да. Какво? Айде бе! Школата на живота. Знаеш си!